консултации при президента от Има такъв народ обявиха, че няма да влизат в коалиции и не търсят подкрепа от други партии. ГЕРБ СДС отказаха да участват в консултациите. Вътрешният министър Бойко Рашков ще даде на прокурор Иван Гешев. Депутатите изслушват в парламента Рашков и правосъдният министър Янаки Стоилов. Откриват летните олимпийски игри в Токио, но без зрители. Това са обедните новини на БНТ в петък. Добър ден! Политическите консултации при президента започнаха рано тази сутрин и продължават през целия ден. От Има такъв народ бяха лаконични след срещата. Обявиха, че от днешните консултации ще стане ясно дали ще има нов кабинет или нови предсрочни избори. От партията казаха и, че няма да влизат в коалиции и не търсят подкрепата на други политически партии. Председателят на парламентарната група на Има такъв народ Тошко Йорданов заяви в началото на срещата при президента Румен Радев, че трябва да има правителство, но не на всяка цена. Коалицията ГЕРБ СДС отказаха да участват в консултациите с мотива, че диалогът е нарушен многократно. Вера Александрова следи политическите консултации в президентството. Вера, добър ден. Добър ден, президентът Румен Радев поздрави Има такъв народ с изборната победа и ги призова да положат максимални усилия за излъчване на правителство и да не бързат с предсрочни парламентарни избори. Каза също, че е готов да изчака, ако имат нужда от време с връчването на първия проучвателен мандат. Тошко Йорданов увери, че ще положат усилия за излъчване на правителство според него с всички политически сили в парламента, без ГЕРБ имат допирни точки. Уточни също, както каза и ти, че в коалиции няма да влизат. Чуйте още какво казаха. Трябва да имаме правителство, разбира се, не на всяка цена. Защото една безпринципна коалиция може да бъде много по-вредна, отколкото липсата на правителство. Но аз очаквам този път да бъдат изчерпани всички опции. Това, което на предишните консултации и разиграването на мандатите не бе постигнато. Затова приветствам още веднъж подхода, който избирате, но нека не бързаме с формулата. Нямаме обща визия, нямаме общи приоритети, нямаме общи цели, отиваме на предсрочни избори. Има неотложни задачи, които не могат да бъдат решени от служебен кабинет. Има важни задачи, които изискват наличието на парламент. Затова още веднъж моят призив е за откровен, но конструктивен диалог. По мое разбиране от декларациите на останалите политически партии, говоря за Демократична България, Изправи се, ние идваме до голяма степен БСП и колкото и да е странно по приоритети на някои неща и на ДПС, нещата са едни и същи за всички, независимо от отделните политически акценти. Така че според нас, ако успеем да стъпиме на нещата, които ни обединяват, шансовете да има кабинет са добри. Ако не успеем, няма да има. Има партии, които не искат подкрепа от ДПС. Вижте, ние не търсим подкрепа от останали политически партии. Ние ще говорим на практична основа. В крайна сметка, отговорността за представяне на кабинет е наш. Съставът на евентуалният министерски съвет също е наша отговорност, защото ние нямаме коалиционни партньори. Там няма коалиции в този парламент. Ще има основни посоки, ако ги удовлетворяват останалите партии, ще има кабинет. Втората по големина парламентарна група, тази на ГЕРБ СДС, не дойде на консултациите при президента. От БСП за България дойдоха на време и оцениха като положителен факт, че Има такъв народ, този път са готови на диалог. Отново заявиха готовност да съставят правителство, ако третия мандат отиде при тях. Чуйте още. Конфигурацията в българския парламент така е отредена, че от Българската социалистическа партия зависи постигането на това устойчиво парламентарно мнозинство. Не само математически, но изключително важно да бъде постигнато идея. И аз така приветствам вашето решение да участвате в диалога на поканата на Има такъв народ, защото е важно
бъдещото управление на страната да се формира около ясни приоритети. И тук хиляди български граждани, гласувайки за вас, възлагайки своите надежди на вас за една по-справедлива, по-социална, по-солидарна България, се надяват и вие да отстоите техните приоритети и техните нужди именно в този диалог. Аз мисля, че може да намерите много пресечни точки, в които да постигнете така необходимия консенсус за съставяне на правителство. Знаем всички какви ще бъдат последствията, ако и този път не състави правителство и отидем на следващи предсрочни избори. Българските граждани могат да разчитат от страна на БСП за разум, за надпартийно мислене, за грижа за тях, с цел съставяне на редовен кабинет. Отново препотвърждавам, вече и пред вас лично, че ако не се стигне до реализация на първи и втория мандат, ние имаме политическо решение. Ако вие прецените, че трябва да връчите третия мандат на БСП, да опитам да съставим този път кабинет. Миналия път след миналите избори не го направихме, такава беше ситуацията, но сега смятаме, че не можем да не опитаме да дадем решение на въпроса. Както вие казвате, нямаме историческо време за губене, предвид и важните задачи, които стоят пред България. Консултациите продължават и в следобедните часове с парламентарните групи на Демократична България, ДПС и Изправи се БГ. Ние идваме. Вера Александрова, благодарим за информацията за консултациите при президента до този момент. Вътрешният министър Бойко Рашков ще даде на прокурор Иван Гешев. Това стана ясно днес при изслушването в парламента на Рашков и правосъдният министър Янаки Стоилов. Иво Никодимов включваме с още информация от Народното събрание. Иво, по какъв сигнал ще бъде сезирана прокуратурата? Добър ден. Сигналът, който служебният вътрешен министър и вицепремиер Бойко Рашков ще подаде в прокуратурата, е по неговите данни за това, че са извършени закононарушения с характер на престъпление от страна на главния прокурор при разгласяването на доказателства, събрани с специални разузнавателни средства по различни досъдебни производства. Според Бойко Рашков по този начин е нарушен категорично законът и това трябва да се разследва, че след решението на Конституционния съд, според което всеки прокурор може да започне досъдебно производство срещу главния прокурор, той на конкретен прокурор ще предаде този сигнал след днешното заседание на парламента. Чуйте още. Още от встъпването му в длъжност, дори още преди това, когато се обсъждаше кандидатурата, постъпиха множество сигнали, които бяха отправени и към Висшия съдебен съвет, и към президента на републиката. Искам да напомня, че президентът първият път отказа не случайно, но вторият път, естествено, по конституция и закон, той не можеше да откаже. На тези сигнали също никой не обърна абсолютно никакво внимание тогава. Изнасянето на тези данни на сайта на прокуратурата, естествено, че струва ми се, и вие ще се съгласите, няма задача и цел да съдейства за разкриване на обективната истина по тези дела, които се водят там. Нито пък, или още по-малко, към опазване на националната сигурност. Възниква въпросът тогава, защо господин Гешев направи това действие? Каква е целта? Целта е онова, което той прие от бившия министър-председател, конфронтация и притискане на държавния глава. Първата стъпка, която беше направена точно с това негово действие. Друга цел аз не виждам да има. По този начин вътрешният министър Бойко Рашков вижда целта, с която прокуратурата е публикувала събрани в досъдебно производство чрез специални разузнавателни средства доказателства за комуникация между началника на военновъздушните сили и служители в президентството от една страна и с самия държавен глава от друга страна. Професор Янаки Стоилов обясни, че в искането, което е внесъл в Висшия съдебен съвет за предсрочно прекратяване мандата на главния прокурор, е видял основанията, подадени му именно в доклада на вътрешния министър и смята, че прокуратурата под ръководството на главния прокурор прилага двойни стандарти, което също е причина за отстраняване на главния прокурор.
разгласяване на данни от досъдебно производство, при това избирателно и тенденциозно. Публични изявления и коментари, които показват пристрастност и предубеденост и нарушават презумпцията за невиновност. Липса на еднакви критерии при преценката и действията по случаи засягащи лица, заемащи висши държавни длъжности. Използване на служители от Бюрото за защита на свидетели за извършване на претърсване и изземвания в сградата на президентството, което е злоупотреба с техните служебни задължения, нарушава принципа за разделение на властите и недопустимо посегателство над друга конституционно установена институция. Пренебрегване на принципа за случайно разпределение на делата чрез създаване на специализирани отдели в Софийската районна и градска прокуратура, в чието кадрово окомплектоване участват командировани прокурори, поставящо под въпрос тяхната независимост. Според вносителите от Изправи се БГ, ние идваме, Майя Манолова и Николай Хаджигенов, изслушването в парламента е било наложително, за да бъде нещо като алтернатива на вчерашното заседание на Висшия съдебен съвет, което отказа да разглежда искането на правосъдния министър, тъй като го счете за недопустимо. Настоящото изслушване беше поискано преди този ужасяващ срам, който имахме съмнителното удоволствие да наблюдаваме вчера във Висшия съдебен съвет, който напълно оправда абревиатурното си изписване на латиница. Политическата каста, която остави мръсните си лапи върху съдебната власт и върху правосъдието изобщо, вчера заслужи напълно аплодисменти за това. В момента това е най-видимият цирей върху тялото на правосъдието. Факт е, че с вчерашното си решение Висшия съдебен съвет практически се самоуби. Едно наистина позорно решение, което издава или некомпетентност, или нежелание да уважи едно конституционно право на министъра на правосъдието. Коалицията, която брани главния прокурор, коалицията, която вижда в огледалото главния прокурор, трябва да бъде назована. Там са представители на ГЕРБ, на ДПС, на Атака и на БСП. В крайна сметка, в дискусията около изслушването на правосъдния и вътрешният министри стана дума, че са необходими законови промени, чрез които да бъде сменен съставът на Висшия съдебен съвет, както и да се прецизират възможностите за прилагане на специални разузнавателни средства, така че да се ограничат злоупотребите с тях. Иво Никодимов, благодарим за тази информация. Върховната касационна прокуратура съобщи, че не са открити несъответствия и предпоставки за предприемане на действия спрямо 38-те представители на висшите етажи на властта, за които се твърдеше в общественото пространство, че имат сметки в чужбина. Не са нарушени нито данъчното, нито осигурителното законодателство в страната, заявяват от прокуратурата. Държавата трябва да излезе от собствеността си в Първа инвестиционна банка. Това заяви министърът на икономиката Кирил Петков в първия по рода си пряк разговор с граждани във Фейсбук. Това е и новата инициатива на служебния кабинет. Властта говори открито. Петков дава на прокуратурата и проекта за изграждане на правителствен комплекс в София Техпарк. Икономическият министър не намира и смисъл в съществуването на Държавната петролна компания. На въпрос, нужно ли държавата да участва с капитал в Първа инвестиционна банка, Петков отговори така. Аз вярвам, че за ПИП държавата трябва да излезе от тази си собственост, а ние ролята на държавата да бъде акционер в търговски банки. Той предложи това да стане чрез продажба на акции на пазарен принцип на нива равни или по-големи от това, което държавата е инвестирала в ПИП. До тогава, според мен също е разумно да имаме човек на борда в ПИП, за да следим как това се развива. Попитан за съдбата на правителствения комплекс, заложен от предишния кабинет, който трябва да се изгради върху 90 000 квадратни метра в София Техпарк, Петков отговори, че той не е нужен. Аз не мога да открия смислена причина, защо този комплекс трябва да бъде издигнат. Ние да изберем да сложим 190 милиона в една сграда, един небостъргач в София Техпарк,
ми се струва абсолютно безумна идея. И законово е нарушено. В смисъл, не може да се даде инхаус на монтажи да строи на Бустъргач, а тя да превъзлага едно към едно към чуждата фирма. В момента подготвяме и сигнал към прокуратурата. Петков се обяви против съществуването на държавна петролна компания. Не виждам причината да отваряме една нова държавна компания, за да си решим проблема с държавния резерв. Бих е затворил петролната компания от една страна. От друга страна бих направил изцяло на ревизия на дейността на държавния резерв, така че да го отворим на много по-конкурентен принцип. Попитан по какъв начин България може да се превърне в притегателна страна за инвестиции, Петков посочи най-важната цел. Бранда на България трябва да излезе. България свърши вече с темата корупция. От тук нататък имаме нула корупция в правителството. Повече от час Кирил Петков отговаря на над 120 питания на граждани, постъпили само за два дни на страницата на Министерството на икономиката. На този етап в Европейската агенция по лекарствата няма постъпило заявление и не се обсъжда сериозно поставянето на трета ваксина или бустерна доза срещу коронавирус. Това каза пред БНТ българският представител в агенцията професор Илко Гетов. Според него и въвеждането на задължителна вакцинация не е добър подход за справяне с нова вълна на коронавирус. Европейската агенция по лекарствата ще разгледа днес заявлението на Модерна, които след клинични проучвания върху над 5000 деца в цял свят предлагат прилагането на своя продукт за възраст между 12 и 17 години. Имунитета, създаден от ваксини, е по-траен от имунитета, създаден от преболедуване, защото все още няма абсолютно сигурни данни за повече от 5, 6, 7, 8 месеца имунитет след преболедуване. А след вакциниране? На този етап можем да говорим за година, година и половина. В рамките на днешния ден, малко по-късно, предстои извънредно заседание на комитета, на което да разгледаме заявлението на фирмата Модерна за разширяване на на популацията за приложение на нейната ваксина, която между другото вече се казва Spikevax, за приложение от 12 до 17 годишна възраст, т.е. покриване на тази част от популацията. Интервалът между първата и втората доза от ваксината на Pfizer и BioNTech има значение за образуването на антитела. До този извод са стигнали британски учени. По-дългият интервал между дозите увеличава имунният отговор срещу вируса. След първата доза от този препарат обаче се наблюдава рязък спад на антителата, показва още изследването. Според експертите, 8 седмици интервал между двете дози осигурява по-голяма защита срещу Делта варианта. Такава е и препоръката на британските здравни власти в момента, за да може повече хора да се вакцинират. Изследването е ръководено от Оксфордския университет и е проведено сред 503 здравни работници. То може да помогне за разработването на вакцинационни стратегии срещу Делта варианта. Италия удължава извънредното положение и въвежда така наречения зелен пропуск за достъп до услуги и дейности. С тези мерки правителството се опитва да отговори на новото увеличение на случаите на COVID в страната. От 6 август в Италия ще е необходим зелен пропуск за посещение на закритите части на ресторантите, събития на открито, басейни, спортни зали, изложения, кина, театри или музеи. Документът удостоверява, че притежателят му е получил поне една доза ваксина срещу COVID-19, има отрицателен тест не по-стар от 48 часа или е преболедувал коронавируса. Зеленият пропуск за сега няма да се изисква за обществения транспорт, влаковете и вътрешните полети. Нощните клубове остават затворени. Мерките на правителството целят да ограничат разпространението на Делта варианта на вируса, след като броя на новите случаи се удвои за седмица. За пръв път от месец май новозаразените за денонощие са повече от 5000. Ако не вземем мерки, това, което се случи във Франция, Англия, Испания, ще се случи и в Италия. Около 2/3 от италианците над 12 годишна възраст вече с една доза ваксина. Повече от половината от италианците са напълно вакцинирани. Целта от 60 милиона дози до 20 юли е надвишена. До 31 декември се удължава извънредното положение, чието действие изтичаше в края на този месец. Зеленият пропуск влиза в сила след две седмици, за да може да се даде време на власти и граждани да се съобразят с новите правила.
пореден срив в интернет. Няколко часа нямаше достъп до популярни уебсайтове в мрежата. Не работеха страниците на банки, авиопревозвач, платформа за туристически услуги и мрежа за онлайн игри. Причината за срива е проблем при компания, която съхранява данните за имената на сайтовете. Услугите бяха възстановени първо в Европа и Съединените щати. Това е вторият голям срив в интернет за 2 месеца. Обратно у нас, 13-годишно дете от Пазарджик изпадна в кома, след като бе пребито от мъж на детска площадка. Инцидентът е станал в следобедните часове вчера, докато няколко от деца си играели край блока, в който живеят. Възникнал спор, намесил се 30-годишен мъж, който без видима причина започнал да бие детето. В резултат на ударите момчето е изгубило съзнание. В момента детето е контактно и в по-добро състояние. Днес то ще бъде прегледано от детски невролог, съобщиха от болницата в Пазарджик. Там е настанен и нападателят, който след проявената агресия направил опит да се самоубие, нанасяйки си прободни рани в областта на шията и корема. Ситуацията създаде напрежение пред болничното заведение. Там се събраха десетки роднини на пострадалото момче. Фана го за врата и почна да го души. И с юмруци само на главата. А какво е искал от децата? Нищо. Без нищо, е така. Продължават засилените проверки на Агенцията по безопасност на храните в заведения за хранене по Черноморието. Те следят за спазване на противоепидемичните мерки, за годността на хранителните продукти, както и за правилното им съхранение и маркировка. Под прицела на проверяващите във Варна и в близките курорти са ресторантите в хотелските комплекси и крайбрежните заведения за хранене. В капанчетата край морето през деня няма много клиенти. Тези, с които разговаряхме, бяха доволни. Всичко беше много вкусно и насякъде ни се стори, че е доста прясна храната. Доста доволни останахме. Не сме имали нещо проблеми. Всичко беше на добро ниво, да. Бяхме малко по-надолу и сме много доволни. От началото на юни инспекторите са проверили над 400 обекта в областта. Един от тях е затворен, тъй като е работил без регистрация. Издадени са 52 предписания. Най-честите нарушения са лошата противоепидемична защита на храните по блокмасите в хотелите, както и неточната информация на етикетите. Нарушения са открити по отношение на материално-техническа база, структура и оборудване, некоректно водене на записи към системите за самоконтрол. Проверката на инспекторите започва от продуктите във фризерите на заведенията. Те трябва да се съхраняват при температура не по-висока от минус 18 градуса. Храните трябва да са в срок на годност и да имат сертификат за произход. За да няма замърсяване на продуктите в кухнята, почистване трябва да се прави на всеки час. Следи се за хигиена на персонала, хигиена на помещения, оборудване, осигуряване на дезинфекционни средства, използване на лични предпазни средства. При вече нарушения, които застрашава здравето на потребителя, стига до затваряне на обекта. Ако станат свидетели на нарушения в заведенията, клиентите трябва да подадат сигнал на горещия телефон, публикуван в сайта на Агенцията по безопасност на храните. Засилените проверки ще продължат до края на септември. Днес се откриват летните олимпийски игри в Токио. Заради пандемията организаторите взеха решение в японската столица да не се допускат зрители. Френският президент Емануел Макрон е сред малцината политици, които ще присъстват на живо на церемонията по откриването. Първата дама на Съединените щати Джил Байден също пристигна в японската столица. Вижте сега още за атмосферата в Токио, часове преди да започне дългоочакваното спортно събитие. Десетки японци преодоляха палещата жега и засилените мерки за сигурност, за да се снимат пред Олимпийския стадион в Токио тази сутрин, часове преди церемонията по откриването на игрите. Въпреки огражденията и чакането близо час на опашка, този 29-годишен жител на Токио не пропусна довековечи случая заедно с приятелката си. Имах билети и исках да присъствам на състезанията, но сме в ситуация на пандемия. Част от мен иска да гледа, но същевременно си казвам, че нищо не мога да направя. Заради COVID-19 олимпиадата беше отложена, а тази година ще се състои без зрители. Мерките за сигурност са неизбежни. Във всяка друга страна ще е същото. Не само COVID, но и скандал с директора на церемонията по откриването хвърли сянка върху така очакваното спортно събитие. Само ден преди неговото начало се появи видео от преди десетилетия, в което той се шегува с Холокоста.
Надявам се хората да кажат, че е било хубаво, че Олимпийските игри са се провели. 950 официални лица ще присъстват на откриването на игрите, включително 15 държавни ръководители и представители на международни организации. Сред тях е френският президент Макрон, чиято страна ще е домакин на летните игри през 2024. Такива бяха акцентите до този час. Още новини следете на нашия сайт bntnews.bg. Очаквайте и още включвания по повод консултациите на парламентарно представените партии при президента. Хубав и спокоен ден!